Какво? Еми, Бистрина е звездата. Да, точно така. Нейното име трябва да се спомне. Споменахме го вече. Тази година в Дубай се сбъдна една моя мечта. Аз снимах за компанията и това нещо ще го видите в медиите. Вече тръгна по телевизията. Тази сутрин аз бях пуснала. Имахме интервю в Code Health, където говоря за кордицепса и за потенжи. Гледах го сутринта в 10 часа, 10:15 някъде започна. Ще можете да го видите, но искам да ви пусна едно нещо. Може ли само да? Good morning, DXN. I'm Dimitrina and I'm person in charge and the main stock is for DXN Bulgaria. Do you know why I'm here? Because I wanted to meet my favorite friend, DXN Cream Coffee. This is part of my life already 12 years and every morning my day starts with my DXN coffee. Do you know why? Because it exists a super extract from our Ganoderma and that makes my life fresh every day and every beginning. So if you want to look young, fresh and energetic, this is your coffee, DXN Cream Coffee. Искам да благодаря на компанията. Ние направихме доста видеоматериал, който скоро ще бъде пуснат. Това мое пътуване в Дубай, тук това не му обръщайте внимание. Вчера се опитах да направя презентацията, но нещо не се получи. Съвсем скоро, вие знаете, че ние имаме нова медия, която е Facebook и която е също в Instagram. От днес стартира нова игра във връзка с предаването, което е Code Health. И ще почнем там да се развиваме, ще почнем да бъдат публикувани различни видеа и материали, които всички вие ще можете да се възползвате.